Случват се гадости. Това е Форест Бул, и той имаше необичаен живот. Животът понякога е, както казват птиците, заседнал в човката. Играеше футбол и бягаше бързо. После се здрави с президента. Сър, мисля, че той е пиле. Мисля, че каза да живее президента. Служи добре на страната си във войната. Героят се завръща. После се здрави с президента. Сър, мисля, че той е пиле. Пиле ли? Този имаше истински американски войник. Играеше много добре пинг-понг. После се здрави с президента отново. Господин президент, той е пиле. Нали разбирате, коткодяк? Той е герой. Той е пиле. Моля. Хайде, човече, закъсняваме. Да, ела тук, братко. Днес имаме специален гост. Кажи им, замира, човече. Той е пиле, бе, хора! Добре казано. Наистина е пиле! Ти приличаш на човек и си много смел, но всъщност си обикновен петел.